Аз съм вашия домакин тази вечер и се казвам Полина Герасимова и съм основател на компанията Регена. Това, което ние правим е помагаме на хората да трансформират грижата за здравето си с помощта на техните гени. Съответно, т.е. ние предлагаме както генетични изследвания, така и цялостни програми и експертизата на нашия мултидисциплинарен екип, прекрасни експерти, които наистина могат да ви подкрепят в този процес към по-добро здраве. Днешния гост е прекрасната ни доктор Силвия Паскалева. Тя е специалист с над 30 години опит и работи в области, които са свързани с физиотерапия, диагностика, лечение на социално значими заболявания, спортна медицина, диагностика, лечение на затлъстяването. Доктор Паскалева има сертификат от Канадския институт по диетология за нутригеномика и генетично тестване с цел персонализирано хранене и съответно тя изготвя персонализирани хранителни режими в случаите на наднормално тегло при деца и възрастни хора. Доктор Паскалева от последните няколко месеца има изключително богат опит, свързан и с изготвяне на хранителни режими за по-добра грижа за здравето на кожата и затова я поканихме и на днешния вебинар. Доктор Паскалева, добре дошла. За мен е истинско удоволствие отново да сте мой гост тази вечер. Благодаря, Боби, за поканата. За мен е наистина едно голямо удоволствие. Темата пряко ме засяга и като жена, и като човек, който е естет. И също иска да винаги да изглежда добре и да се грижи за себе си. Но и като специалист, който, както ти самата каза, доста богат опит имам натрупан в годините и ще се радвам наистина тези мои постижения, които са да споделя с нашите участници. Така че, скъпи участници, задавайте ми въпроси, всичко, което ви вълнува. Няма глупав въпрос, има незададен въпрос. За нас ще бъде истинско удоволствие с Боби наистина да можем да ви отговорим на всички въпроси. Ой, благодаря, докторе. В такъв случай аз предлагам направо да започнем по самата тема. Вие сте един от големите специалисти по хранене в нашия екип, съответно, а и вие имате изключително богат опит и като специалист в други сфери. Реално, аз съм убедена, че вие сте забелязвала, когато хората чуят диета или хранителен режим, първата асоциация обикновено е отслабване. И в предишните ни вебинари вие многократно сте ни разказвали за това колко важно е персонализираното хранене за поддържането на по-добро здраве, като за начало. Дали може да ни кажете малко повече, реално, конкретно за диетата, която е свързана с стареенето на кожата, каква е нейната роля и какви са фактите и противоречията в тази насока? Всъщност, наистина, когато кажем думата диета, повечето хора асоциират с отслабване, защото диетата е за да се свали или регулира теглото. Но всъщност хранителният режим, тук има разлика, аз правя винаги много съществена разлика между хранителен режим и диета или хранително поведение, за което днес ние ще си говориме, е по-скоро насоченото за това как изглеждаме. Чували сте неведнъж репликата, ние изглеждаме така, както се храним. Всъщност това е нашата кожа, защото тя е нашата обвивка. Това е, което хората първо виждат. Било кожата на лицето, било кожата на ръцете, тялото. И това е един много голям орган в човешкото тяло, който служи не само като бариерна функция с заобикалящата ни среда, но и като една защита и той е един издайник именно на това как ние се чувстваме вътрешно. Така че, когато персонализираното хранене и храненето е изключително важно за това как ние ще се чувстваме, но и за това как ние ще изглеждаме. Тоест за това как ще изглежда нашата кожа. Дали тя ще бъде сияйна, лъскава, тургурна. Не само храненето е една съществена, основна част. Защото всички козметични процедури, които се правят, всички допълнителни естетични процедури, които неминуемо ни съпътстват, те имат своето значение, но те задължително са на фон и все повече диетолози обръщат внимание за това. Те все повече са на фона на едно здравословно, балансирано и правилно хранене. Нещо, на което аз искам особено да обърна внимание днес, тъй като то е съществено за това да забавиме процеса на стареене на кожата, нещо, което ни вълнува абсолютно всички.
защото всеки иска да изгледа, и то векове назад ги е вълнувало, защото всеки един иска да изглежда наистина с красив, с една хубава, еластична, сияйна, здрава кожа. Така че днес ние ще изместиме малко фокуса. Няма да говорим за отслабване, въпреки че всяка една игра на килограмите оказва влияние върху нашата кожа и това също трябва да го имаме предвид, но днес фокусът ни по-скоро ще бъде насочен в една друга посока, т.е. как да се храниме наистина правилно, какви храни да използваме, и аз наистина ще искам по-практически днес да насочиме нашия вебинар, за да може всеки да изнесе и да извлече полза за себе си. Супер, докторе. Нека да влезем тогава чисто в практическото приложение. Т.е. как практически можем да забавим процесите на стареене на кожата? Всъщност, знаете ли кога започва процеса на стареене на кожата? Когато се раждаме. Задавам един въпрос, който може и да ви шокирам. Голяма част от вас може и да го знаят. Още след 25-та годишнина, за съжаление, започва леко, постепенно и бавно да настъпват процесите на стареене на кожата. За съжаление, тази възраст, нищо чудно да се измести във времето, защото ние вече все повече обръщаме внимание не само за фотостареенето или възрастовото стареене на кожата, но напоследък все повече се говори и за така нареченото дигитално стареене на кожата. Тоест всички хора, всички ние, съвременният човек, изправен пред екраните на компютрите, на своите телефони. Знаете колко дълго време прекарваме ние пред тях, колкото и защитени да са, колкото и добри филтри да са, за съжаление те водят до деструктуриране на колагена, до намаляване водното съдържание в кожата, т.е. до една сухота на кожата и лигавиците на очите, но това е друга тема. И все повече се изправяме пред така наречения проблем за фотостареенето на кожата. Така че, мили дами, още от 25-та годишнина трябва да започнем да мислиме за нашата кожа, да се грижиме за нея, за да може наистина да изместиме признаците на стареене, а именно бръчките, които се появяват, петната, които в последствие се появяват, загорбялата кожа, която, не дай си Боже, ще ви кажа на какво се дължи, се появява, да изместиме този часовник и това във времето. Защото неминуемо след, както ви казах преди малко, след 25-та годишнина настъпва едно деструктуриране на колагена, но това е лошата новина. Но добрата новина е, че този процес може да се забави. И този процес може да се забави до голяма степен не само с козметични процедури, които се правят, които не е лошо да се започне, но най-вече с един здравословен, правилен и балансиран хранителен режим. Какво имам предвид? Помните, че преди малко казах хидратацията на кожата. Това е първата стъпка, която е изключително важна, т.е. да не чувстваме сухотата на кожата. Затова едно от основните правила е приемането на достатъчно количество вода и течности, но най-вече е водата, защото водата е изключително важна за колагена, обича вода. Не веднъж се шегувам. Колаген е основният белтък, градивен елемент не само на сухожилия връзки, но и на кожата. Чисто практически всеки един може да изчисли за себе си чисто практически около 33-35 мл на килограм тегло е необходимото количество вода, което трябва да се приема. Разбира се, тук са включени чайове, в количеството вода говоря течности, вода, чай, кафе, сокове, комбинирано, сумарно. Тоест, в дните обаче на усилена тренировка това количество може или в летните дни това
количество може да нарасне до 35-37 мл на килограм тегло. Нека всеки да изчисли за себе си и да види къде е. Приближава ли се към тези граници и количества и нека да обърне съществено внимание да насочи своя фокус върху приемането на достатъчно количество вода. Това е първото, което исках да обърна внимание, тъй като е изключително важно за дехидратацията на кожата. Следващата огромна група отговорни фактори. Стареенето на кожата, нека не забравяме, е и генетично обусловено. Тоест, ние трябва да обръщаме внимание, да виждаме нашите родители, нашата майка, нашия баща, структура на кожа, как има и горе-долу да предвидиме и да се насочиме какво бихме очаквали от прогреса и стареенето на нашата кожа. Дали имат пигментни петна, дали рано са се появили бръчките около очите. Но тези бръчки около очите в съвременен човек се появяват значително много рано, именно с това пренапрягане на очните мускули, с взирането, както преди малко ви казах, в екраните и за това дигитално стареене, за което преди малко ви споменах. Така че загубата на еластичност е втория голям елемент, който, за съжаление, е генно обусловен. Той се дължи на един ген, който е отговорен за ензимите, които е ММП ген 1, който е отговорен за ензимите, за намаляване на еластичността на кожата. Така че ние много рано трябва да се погрижиме именно за приемането на голяма част, в по-голяма доза на някои, най-вече зеленчуци и някои плодове, които са изключително важно за набавянето на основните витамини. Знаем ли кои са основните витамини, отговорни за нашата кожа? Това са витамин А, витамин С, витамин Д, за който ние изключително много говорихме, както и витамин Е, нали, антиоксидантните витамини. Но преди да се спра на антиоксидантните витамини, искам да обърна едно изключително голямо внимание на витамин Д, нещо, което покрай COVID ние така доста усилено започнахме да говориме и усилено започнахме да изследваме и се оказа, че голяма част от хората са с много ниски нива на витамин Д. А витамин Д е отговорен освен за имунната система и за други фактори, както разбрахме покрай COVID, но той е изключително отговорен и за синтеза на колаген. Именно ниските нива на витамин Д намаляват и синтеза на колаген. И оттам и загубата на еластичност на нашата кожа. За съжаление, това е един слънчев витамин. Аз се спирам малко по-подробно за него, защото е много важен. За съжаление, това е един така наречения слънчев витамин, който ние успяваме да синтезираме през летните месеците, когато е силното слънцегреене. Съвременният човек е изключително малко изложен на външните фактори, той изключително малко пребивава на открито и това неминуемо води до едни ниски нива на витамин Д. Ще ви кажа нещо, дори аз самата, лично за себе си, като практик, бях изключително неприятно изненадана, когато си направих изследване, за да видя нивата ми на витамин Д в септември месец, не е било декември или януари, след като съм била на море и то усилен 15 дни активно море, след като, знаейки, не съм използвала фотозащитни фактори по тялото, за да мога да генерирам, да стимулирам меланогенезата и съответно да увелича количествата на витамин Д, се оказа, че това е било изключително недостатъчно.
За съжаление, генна обусловеност има и синтеза и способността на организма да синтезира витамин D. И хората, които са носители на този мутантен ген, кип 2R1 гена, който е отговорен за синтеза на витамин D, при тях дозите на прием на витамин D могат да бъдат по-високи, трябва да бъдат по-високи. Както преди малко ви казах, той е отговорен за колагеновата синтеза, така че е изключително важен за нашата еластичност на кожата. Това, което може да се направи, освен достатъчно дълго пребиваване на слънце, моля ви, не предозирайте с слънцезащитните кремове. Това вече и все повече дерматолози го алармират, с изключение и много по-добре не излагайте организма си в активните слънчеви часове между 2 и 4, както добре го знаеме. Разбира се, може да използвате фотозащита по лицето, за да не засилите оксидативния пък стрес, но не и за тялото, за да засилите меланогенезата. Фотозащитните кремове са бариера за меланогенезата и витамин D ние по никакъв начин не можем да се синтезираме. Другото, което е дори през неактивните летни дни, опитвайте се да прекарвате повече време на открито, повече време в планината, за да може, макар и в по-малка степен, да поддържате тези добри нива. Освен това, както преди малко споменах, има и доста храни, на които аз ще обърна внимание, които можем да приемаме с оглед да запазиме тези добри нива, но витамин D са малко храните, които можем да си позволиме, но гъбите са едни от тях. Гъбите и то не разнообразявайте приема на гъби. Пичурката е най-малко съдържание на витамин D. Разбира се, пачия крак, шейтаки гъбите, но те са по-малко използвани в нашите географски ширини. Можем обаче да използваме рибите също, тези мазните риби, сьомгата, халибута също е много богат на малко позната риба, можем да я потърсиме. Дъговата пастърва също е много богата. Аз често пъти и в моята фейсбук страница Диетика и хранене се опитвам точно за всеки един витамин да посочвам храните, които са богати, защото е важно да си ги набавяме чрез храната, тъй като усвояемостта им е доста по-добра. Другата голяма група, не знам, но мисля, че е интересно да се спреме на така наречените антиоксидантни витамини, а именно голямата група на витамин С, Е, А, които са изключително важни за нашата кожа, за съжаление, която синтеза също е генно обусловена. Има хора, които са мутантни по съответните гени и при тях наистина дневните дози са значително по-големи. Витамин С, който е отговорен за нашата сияйност, блясък на кожата или пък недостига на витамин С, съответно води до една по-загрубяла, с по-дебелен рългов слой кожа, не толкова красива. Тя е по-груба. Изключително важно. Чрез храната витамин С има много в зелето, в червените чушки, освен в цитрусовите плодове, които знаете. Аз съвсем скоро писах и за един плод, който малко известен е у нас, всъщност, т.е. малко известен е сред широката публика хора, а всъщност той го има и у нас. Така наречения хинап. Един плод, който сега му е сезона, още малко и ще премини, който се оказва, че има 18 пъти повече витамин С, отколкото цитрусовите плодове и лимоните. Което е един прекрасен изключително вкус, интересен много малко познат. факт.
прекрасен. Оказа се, че дори в моя роден град Бургас го има и по цялата тази югоизточна България. Освен това и в районите на Сандански, Благоевград го има. И тук по нашия пазар също го има. Така че използвайте го в момента. Много по-полезен, отколкото в момента да консумираме цитрусови плодове. Цитрусовите ще ги консумираме през зимата. Тогава им е времето. Сега не е времето за цитрусови. Още. Така, мога да продължа да говоря. Виждам, че имаш въпроси, Боби, или да продължа с витамините. Докторе, продължете, понеже смятам, че е доста важно като цяло. И бих искала, ако може и да коментираме реално приема на витамините като добавки срещу приема от храна. Понеже това е изключително спорна тема. Това, което... Ето сега витамин С, понеже говорихме за него, ще ви кажа някои тайни. Дневната доза от витамин С за жените е около 75 мг, докато при мъжете е малко по-голяма, по-висока, там е около 90 мг. Разбира се, при хората, при пушачите, това е изключително важно. Забравих да кажа за кожата, че факторите на околната среда, но после ще поговорим и за тях малко. Нека сега да се спра на храната, напомни ми, Боби, ако се разсея. Но при пушачите тези дози се увеличават с около 35 мг трябва да прибавиме. Тоест, какво става? Една жена трябва да приема около 110 мг. Знаете колко са дозите на витамин С, които се продават в аптеките и които ние трябва да приемаме под формата на таблети? 500-1000 мг. Защо е така? Защото усвояемостта и концентрацията в организма, първо той е много летлив, и второ, концентрацията, която трябва да постигне в организма, много трудно се постига и за това всъщност се увеличава дозата в таблетките, за да може да постигнем тази необходима в организма концентрация. Тоест, какво искам да кажа? Чрез добавките много по-трудно се усвояват необходимите ингредиенти, дали ще бъдат минерали, дали ще бъдат витамини. И затова фармакологията непрекъснато увеличава техните дози, за да може да постигнем балансирани или т.е. необходимите нива в нашата кръвна плазма. Изключително много по-полезно, много по-лесно се усвояват различните минерали, витамини чрез храната. Затова и ние обръщаме внимание именно на храненето и нутригенетиката толкова много взема място напоследък, именно като профилактика, а защо не и като лечение на голяма част от заболявания. Стареенето на кожата е именно един процес на профилактика и на забавене чрез използването на тънкостите и скритите тайни на науката за храненето. Тоест, пак ви обръщам внимание, че храненето и приемането на различните хранителни вещества, които са преди малко, както казахме, на витамини, много важни витамини, има и някои минерали, които са изключително важни за добрият външен вид на лицето, но и за нашата еластичност и сияйност на кожата. Така че, мили дами, обръщайте внимание повече на това какво едете, а не толкова, за да си набавите необходимите хранителни вещества, а не толкова чрез добавки. Разбира се, ако примерно в зимните месеци, както обърнахме преди малко, говорихме за витамин D, ако в зимните месеци ние все пак имаме едни незадоволителни нива на витамин D и не дай се Боже, се окажете, че сте и носител на този ген, който повишава риска от ниски нива на витамин D във вашето тяло, както в случая ви казах сама, за съжаление, тогава в зимните месеци може би ще се наложи да се приема витамин D под формата на капки, за да поддържате това добро ниво.
Тоест, суплементацията е само като едно допълнение за един кратък период от време, за да поддържаме необходимите концентрации на съответните витамини и минерали в нашето тяло, а не да бъдат основния градивен заместител, защото много по-трудно се усвояват и много по-трудно могат да доведат до желаните резултати. Това е нещо, на което искам много така да обърна внимание, тъй като то касае не само проблема за кожата, но то касае и доста други проблеми, които са и за спортисти, и в ежедневието, и за профилактика и така нататък. Доктор, т.е. доколкото разбирам, вашето мнение по-скоро е, че тук става въпрос за един много голям маркетинг, който ни убеждава, че без добавки няма как ние няма как да се храним пълноценно, защото храната ни е бедна на вещества и за това да пиеме добавки. Т.е. правилно ли усещам? Така е. И това беше последните 20 години в България. В останалите страни последните 40-50 години изключително много се работеше в тази посока. Все пак аз съм на мнение, че ако човек се храни здравословно, пълноценно и балансирано, ще кажа какво значи пълноценно, след малко ще дам конкретен пример, той няма да има нужда от допълнителен прием на добавки. Не би трябвало да има нужда от допълнителен прием на добавки. Какво значи пълноценно? Примерно говорихме за ликопена, който е изключително важен за сияйната ни красива и хубава кожа, именно и дефицита на витамин А, както говориме. Той се съдържа изключително много, богати са в червените, оранжевите, знаеме, плодове. Но искам да дам един пример с домата, защото днес го даваха по повод едно интервю за храненето на децата. Ако ние консумираме домат през зимата, който е парников домат, който ние знаем, че вече домати има целогодишно в нашите магазини, той изключително не е полезен за нас. И той няма да ни донесе тези активни съставки, които ние търсиме в иначе плода домат. Домата може да ще ни донесе и това означава пълноценно. Да, и едното е домат, и другото е домат. Но едно е и отгледания слънчевия домат. Зимата как ще го замениме? Много по-добре да консумираме консервираните домати. Тези, които са отгледани и са затворени в слънчевите месеци. Ето тук е голямата разлика. В момента хранително-вкусовата промишленост ни заля от всичко всесезонно. И тук е голямата грешка, защото реално ние като потребители, като родители дори, да, кой родител не иска да даде домати на децата си в зимните месеци, но не си даваме сметка, че всъщност ние не му даваме пълноценния, истинския и необходимите за него витамини, които се съдържат. По-скоро това е част от проблема. Тоест, това е непълноценното хранене. Тоест, хората се опитват да се хранят пълноценно, но с несезонни продукти, което може да увеличи тези дефицити съответно. Абсолютно, защото ние няма да доставиме необходимото количество на организма. Нека да се храниме спрямо сезоните. Ето, в момента е сезона на тиквите. Тиквата е изключително богата на витамина. Защо сега не консумираме тиква? Или сладкия картоф в момента също е неговия сезон. Морковите, кореноплодните зеленчуци в момента им е сезона. Нека да оставиме чушките, вече също леко отминават, леко не са, които също са много богати на витамин С, както преди малко казах, но ето сега ще дойде киселото зеле, което е още по-богато на витамин С. Ето тук е разликата и разковничето за пълноценното ни хранене. Докторе, можем ли да го обобщим всъщност като някакъв специфичен хранителен режим, който да е за млада кожа? Тоест, има ли такова обобщение и защо важи ли в конкретния случай? Тоест, вече видяхме, че трябва да е със сезонно хранене режима. Да, от една страна трябва да е сезонно хранене. От друга страна,
трябва да е богато на, както преди малко ви изредих, основните витамини, които са отговорни за добрия външен вид на кожата, а именно витамин А, витамин С, витамин Д, витамин Е, нека не забравяме също мощния антиоксидант, както и на цинк, защото пък той е отговорен и за еластичността на кожата. Има някои храни, които са изключително полезни и важни за добрия външен вид. И аз мисля в края на уебинара, след като си зададете всички въпроси, да ви ги кажа, за да ви ги включите във вашето меню. Прекрасно, много ви благодаря за това. Така че отдели накрая последните 5 минути. Нека до тогава... защо не ги казвам сега? Защото съм убедена, че всеки ще иска да ги запише и затова нека всеки да използва това време и да си вземе лист и химикал. Супер, добре. Искам да ви попитам за още нещо като цяло. Ние обсъдихме всъщност къде е по-добре да се приемат съответните микронутриенти и какви са хранителните вещества, за да е здрава кожата. Но можем ли да поговорим всъщност малко и за другата посока като цяло? Тоест, например, за приема, който е на протеини и захари върху кожата като цяло. Тоест, по-скоро върху нещата, които какво правим, за да стареем по-бързо, без да го знаем. Без да го знаем, да, защото не си обръщаме внимание, че всъщност протеините са изключително полезни, тъй като колагена е един белтък. Протеините са белтъци. Колаген е основният градивен елемент, основната градивна матрицата на нашата кожа. Той е отговорен за здравината, еластичността. Лишавайки организма от протеини, т.е. от колагенови храни, богати на колаген храни, ние допълнително не му помагаме, имайки предвид и факторите, които така или иначе след 25-та година водят до деструктуриране и намаляване тази еластичност, не помагаме за нашата кожа. Сега, когато ви изредила богатите на колаген храни, ще се очудите и сигурна съм 99,9%, че те не фигурират в менюто на повечето от нашите участници днес в вебинара. Всички тези желатинови храни, които са, не говоря за желатинови бомбони, много ви моля, защото след малко ще говорим за захарите. Всички тези желатинови храни, които са тези бульони, така напоследък изключително така диетолозите започнахме да обръщаме внимание, но всички тези храни, които са кръченца, ушички, пачадори, ако щете през зимните месеци, кой ги консумира? Почти никой. Вие яли ли сте, консумирали ли сте супа, която като я оставите в хладилника на другия ден да я видите, че е желирала, че тя е като желе се клати. Тя може да бъде от месо, може да бъде от риба. От кога не сте яли такова нещо? Това именно отново връщаме темата за пълноценното хранене. Трябва да обърнем внимание, защото между другото бульоните са едни от храните, които ще бъдат в нашия списък, за който преди малко ви говорих. Бульоните, които са, дали ние ще си ги приготвиме в дома или ще ги купиме готови, но никакъв проблем не е да свариме кокали с костния мозък достатъчно дълго време и да извлечеме един качествен полезен бульон. Същия бульон може да се направи и от риба. По-трудно е, по-сложно е, когато за вегетарианците, но там вече другата тема е, макар и в по-малка степен, тъй като животинските протеини се възприемат малко по-добре от организма, но все пак могат да обърнат внимание и на по-голямо количество рибни продукти, рибни, най-вече мекотели, ръкообразни, други, чакайте, че се мъчех да нещо се сетиха. Но да, ръкообразни, черупчестите по принцип мекотели, които са. Втората голяма група, за която ние така искам да си поговорим, е захарите.
Захарите, защото те са отговорни за гликацията на нашата кожа. Само един пример ще ви дам. Вземете една тортичка, т.е. всеки е ял тортичка, докосвали сте я някога с ръце, с пръсти, след като докосните нещо сладичко с ръце, как ви лепне, как изведнъж не можете да отделите пръстите си. Ето това прави захарите с нашите с колагеновите структури в нашата кожа. Именно те ги денатурират, деструктурират, губят еластичността си, те се слепват. Именно този проблем на гликацията е много така сериозен, пред който ние се изправяме. Разбира се, че има и ген, който е отговорен за това, но моята практика, знаете ли какво ми показва? Тъй като напоследък доста тестове генетични, освен за диетика и хранене, все повече хора се интересуват и от изгледа на кожата и съм направила няколко вече теста напоследък за кожата. И оказа се, че голяма част от моите пациенти, те не са носители на този GO1 гена, който е отговорен именно за гликацията на кожата, за деструктурирането на колагена. Това са едни нива на ензима, който е отговорен за АЧ1 гена. Но ако ние продължиме, т.е. генно, ние не носиме такъв риск. Но ако ние продължиме да се храниме с високи нива на сладки храни съдържащи захари, няма значение каква е захарта. Подчертавам. Дори и фруктовата захар, която е изключително полезна, тя също е захар. Нека да бъдем отговорни към това. И тогава риска защото ние до сега обвиняваме единствено и само бялата захар. Не е вярно. Всички, дори и фруктовата захар също е отговорна до загубата на тези продуктите на гликация. Отпадните продукти, които са на напредналата гликация. Така че, но какво можем да направим? Ние можем да наблегнем повече на зеленчуците, може да приемем все пак и плодове вместо захари, т.е. вместо сладкиши. Нека да бъде повече за сметка на плодовете като такива. Все пак е по-полезно. Но нека това да не бъде изяждане на 1 килограм плод. По принцип, съотношението плодове и зеленчуци трябва да бъде 2-3 към 1 в полза на зеленчуците. Защото аз наскоро имах такава една пациентка и тя казва, аз без плодове не мога, и когато ги сметнахме, това са едни супер калории, супер захари, които тя приемаше и се чудеше после защо има целулит, ужасен целулит в кожата. При това. Защото нека не забравяме. Значи ние говориме за сияйна, здрава кожа. На лицето е единия проблем, но по тялото е другия проблем, който е при много млади жени, е именно целулита. И всъщност се оказа, че храненето, да, и спорта и движението е изключително важно, но храненето е основният причинител на целулита, който се образува по тялото. Доктор, ако позволите да споделя, наскоро имах разговор с един от видните български дерматолози и стана въпрос точно за гликацията. И той спомена, че всъщност тя не е само по кожата, тя е по всичките тъкани в организма ни. Съответно се получава този прием на захар. Тоест това, че ние по кожата го виждаме и аз самата старея по-бързо от прием на захар, нали, чисто генетично, това не означава, че останалите ми тъкани са защитени. Така е, и ние за това трябва много да контролираме не само нивото на холестерол, защото обикновено захарите са причината за високите нива на холестерол, триглицериди т.е. исках да кажа не само кръвната захар, нивата на кръвната захар, но трябва да контролираме и нивата на холестерол, на триглицеридите в нашето тяло и да ги следиме стрикно. Сега, друг
също така ние обвинихме хората, но нека, ако мога малко да смекча нещата, за съжаление приема на захари е генетично обусловен. И тук защо го казвам? За съжаление, защото и аз съм носител на този GLUT2 гена, който предава афинитета към сладичкото. Тоест, аз ако видя зеленчук и сладко, ще предпочита сладичко. И за съжаление е така. Какво се прави в такива случаи? Тоест, това е една немалка част от популацията на населението, но честно да ви кажа, имам и случаи, в които пациенти, които не са носители на този ген, ми казват, че без сладко не могат. Тоест, те алиментарно, те чисто навиците, които са в начина на хранене, ги е довело до консумацията на такива сладки неща. Когато разберете, че истината, т.е. сладичкото и захарта е отговорен и е враг на нашата кожа, не само на сияйната кожа по лицето, но и сияйната ни здрава, добре изглеждаща кожа по тялото, ще си замислите следващия път дали да консумирате толкова много сладко и най-вече в какви количества. Защото ако вие изядете една петифурка, не е толкова проблем, но ако изядете цяло парче торта, вече това е голям проблем. Както е, тук много ключово нещо, което е, защото аз съм в този клуб на хората, които имат генетичен афинитет към повече сладки неща. И това беше най-смешният момент във всичките генетични изследвания, които съм си правила, понеже ето, аз имам генетичния импулс да ям повече сладко, ето старението на кожата ми от яденето на сладко. Прекрасна комбинация. Така е, за съжаление. И едно от много ключовите неща, които всъщност аз използвам за овладяването на този импулс, е просто по-голямото движение, което ми помага за контрола на апетита за сладко. По този начин. Така е. Освен това има някои храни, които също са отговорни да може да регулира и да намалява това желание за сладко, а именно спанак, броколите. Това са храни, които потискат афинитета за сладко. Другото, което може и волево да го контролираме, и тук е разковничето. Колкото по-рано ние научиме за нашите рискови гени, които сме носители по една или друга причина, това е нашия баркод. Няма как да избягаме от нашите гени. Да, те са заложени у нас, но как те ще се проявят, това зависи единствено и само от нас, а именно от нашето поведение, хранене, начин на спане, почивка, спорт. И някои гени, не толкова добри, както в случая споменахме за гена за сладкото, ако ние го тренираме, нашата изява, неговата изява, ние може да го потиснеме. Или пък обратно, не дай си Боже да не сме носители на гена за афинитет към сладко. И какво правиме, ако в едно дете от ранна детска приучили, сме му казали, че това е наградата и то вече като зрял човек започва да консумира непрекъснато и ежедневно сладко. Доста голяма отговорност всъщност носят всичките родители в това отношение. Както ви казах, между другото във Франция майките са още от ранна детска възраст учат момичетата да се грижат за своята кожа. Не само хигиената на кожата, нали, дегримирането, използването на съответните, дори ако щете, сапуни, пречистващи, изчистващи градиенти, но и как да се хранят. Това е като, как да кажа, това е като народопсихология, това е като начин на живот и така че ние отрано трябва да започнем тези грижи. А не вече когато видиме първите бръчки, това са вече признаците на стареене. Дали ще бъде фотостареенето или ще бъде дигитално, то все пак е стареене на кожата, за съжаление. Това реално ние трябва да започнем още от ранна детска възраст, ако искаме да имаме млада и здрава кожа, доколкото и разбирам. Така е, но все пак никога не е късно, дори и днес да го решите, след един достатъчно дълъг период от правилно здравословно хранене и другото, което е, не случайно споменах въздух, открити помещения, често да се проветрява, защото една лоша
среда, замърсена среда, също оказва влияние върху състоянието на нашата кожа. Задимените пространства, непроветрените помещения, замърсената прахова среда негативно влияние оказва върху нашата кожа. Ето защо, например, хората, които по една или друга причина са принудени дълго време да стоят пред компютъра, аз често пъти ги съветвам, нека да проветряват по-често помещенията, които са. Другия трик, който могат да използват, е периодично да пулверизират вода около лицето си. Дори най-обикновената вода не е необходимо да бъде термална, въпреки че то и различни производители има всякакви вече видове води, но дори само обикновена вода, аерозол да се освежи лицето е изключително полезно. Много ви благодаря, доктора, за всичко, което споделихте с нас. И наистина това, което много често сме чували да се казва, всъщност, че красотата е отвътре навън, конкретно за здравето на кожата е изключително приложимо в конкретния случай. Защото, както и преди малко споменахме, всъщност храната и това какво ние едеме се изразява не само на нашето отношение към живота, на нашето здраве, на нашата имунна система, на нашето отношение дори, ако щете, но и на красотата на нашата кожа. Да, защото все пак тя в крайна сметка е орган. Ние не трябва да го забравяме това. Тоест не е просто една независима опаковка. Да. Най-големия орган в човешкото тяло, за съжаление. Да. Сърдечно ви благодаря. Дали може сега да ни споделите този списък с храни, преди да преминем към секцията с въпроси и отговори, защото и на мен самата ми е изключително интересно. Добре, така. На първо място, може би, ние преди малко казах за бульоните, така че започвам с тях, просто за да ги имате в списъка си, защото те са изключително важни. След което ще кажа по няколко думи защо са, коя храна за какво е изключително важна. Зеления чай, не ги степенувам първо, второ, трето място, просто ги изреждам. Тъй като в момента аз консумирам зелен чай и бързам да не го пропусна, но той е един много мощен антиоксидант. Знаете, че полифенолите, те са защитната, бариерната функция и защитават нашия колаген. Нека не забравяме водата. Преди малко казахме за нея и всички всъщност течностите, които са свързани, но тук не включвам, дебело подчертавам, без газирани и сладки напитки. Много моля, може да пиете вода овкусена с билка, овкусена с плод, но в никакъв случай да не изпиете 1 литър кола и да кажете да, приех си необходимото количество вода. Зехтините и по принцип олията, зехтина той има много мощно противовъзпалително действие, но нека да не е само зехтина. Рапичното олио, олиото от гроздови семки, авокадото, олиото. Авокадото като плод също е изключително полезен, тъй като той повишава тези бариерни функции на кожата. Така, изборих олията. Съответно, покрай тях няма как да не споменайме мазните, тлъстите риби. Колкото по-мазна, толкова по-добре, но нека не залитайте само по сьомгата. Подчертавам го, да, тя е изключително полезна, изключително богата на омега-3, но за съжаление дивата сьомга. По-голямата част от сьомгата, която се продава по нашите пазари, не е тази дива сьомга, която се познава. Тя е все пак отгледана в развъдници, но като риби, нека да не забравяме мазните, тлъстите риби. Ето сега е сезона на паламуда, една прекрасна наша черноморска риба. И нека поне 2 пъти в седмицата да има рибен ден в вашето меню.
Покрай олията рибите обръщам внимание и на лененото семе. Аз просто така с препратки си правя, но тъй като лененото семе е изключително богато на омега-3 масни киселини, те са изключително мощен защитник за фотостареенето на кожата. Лененото семе може да го приемате под всякаква форма. Прясно смляното е най-доброто, което е. Може да поръсите салата, може да го сложите в смутито, може в сутрешната си закуска също да го сложите, може в дресинга да го използвате, така че един много добър фотозащитник на кожата. Доматите споменахме за лекопена, не ги забравяйте, тъй като те са изключително важни. От плодовете също нара е много. Сега е сезона на нара, то е много мощен, силен антиоксидант, дори по-силен и от зеления чай, но все пак по кратко време може да го консумираме. Що се отнася до зеленчуците, другата голяма група, аз ви споменах за зеленчуците, които са богати на витамин С, именно зеленолистните зеленчуци, чушката, доматите, броколите. Броколите не ги забравяйте в менюто си в никакъв случай. Отделно всички тези зеленчуци, които са богати на витамина А, именно бета-каротените, червените и жълтите, оранжевите, моркови, тиква, сладък картоф, споменахме ги преди малко. Нека не забравяме, освен това, и тези богатите на вода плодове и зеленчуци. Да, вече не е сезона на динята, но за другото лято ще знаете, че все пак динята е много полезна. Краставицата също са много полезни, тъй като това са едни зеленчуци, които са изключително богати на вода. Отделно нещо, което игнорираме, но е така бих желала да подчертая, групата на подправките. Тъй като те, макар и в микрочастици, милиграми, които присъстват в нашото меню, ако ние ги включиме като ежедневна употреба и консумация, също ще ни помогнат. Канелата, която тя е изключителен стимулант за производството на колаген. Аз, например, канела, защото повечето хора ще кажат къде да я използвам. Канелата използвам често пъти, когато приготвям чая си, да кажем пръчка канела. Когато приготвям млякото си също, въпреки че млякото не е от моите ежедневни храни по принцип, по други причини. Канела може да сложите пръчка канела и във водата, която пиете, за да има по-хубав, по-богат, по-приятен вкус. Така, по същия начин джинджифила. Джинджифила, то е изключително, освен че е мощен антиоксидант, той ще благоприятства и намаляването на петната по кожата. Ние не засегнахме тази тема, но тя е също така един сериозен проблем, защото не само настъпват не само с вече така наречените възрастови старчески петна, но и често пъти се забелязва и при по-млади хора, било при дълго излагане на слънце и солариуми, било някои други хормонални фактори, които са причините. Така че нека не забравяме и тези подправки. Лютите, пикантните подправки, те са полезни за нашата кожа, защото са мощен антиоксидант. Това е. Мисля, че успях така да обърна внимание на повечето групи храни. Понеже ленчувахме сладичкото, заклеймихме го, все пак черния шоколад, но черен шоколад с по-високо съдържание на какао и с по-ниски съдържание на захар, един 70-80% шоколад е мощен антиоксидант и все пак е полезен за нашето тяло. Но какво ще ви обърна внимание за нашата кожа? Грешка. Нещо, което е така интересно да се знае. Много по-полезно е да се изяжда всеки ден по едно купче шоколад,
и отколкото и един шоколад веднъж в седмицата. Да, вие сумарно също ще изядете 100 грама шоколад, но по малките количества ежедневно е много по-полезно, отколкото наведнъж. Тук се връщам, помните примера, който ви дадох за тортата, парчето и петипурката. Маничките количествата също са от изключително значение. Да, докторе, това е по-скоро като един ритуал за красота, само че за храна можем да си направим. И да знаем вече храните, които ни трябват и да си ги вместим. Дали в закуската ще консумирам това малко парченце шоколад, заедно с малкото ленено семе в, да кажем, обесените си ядки. Съответно, какво олио ще сложа в храната, която приготвям за семейството си днес. Днеска едно олио, след това друго олио. Точно така и аз винаги съветвам, редувайте ги, за да може да извлечете богатствата на всяко едно, на всеки един нутриент, който има. Защото пък иначе, ако използваме примерно само зехтин, след достатъчно дълго време, за съжаление, човек може да стане резистентен към него и да не го усвоява, но това е вече една друга една голяма тема, която ние сме дискутирали в един от първите наши вебинари. Супер! Сърдечно ви благодаря, докторе, за страшно интересната тема. Аз бих искала да помоля всички, които участват в този вебинар, ако имате някакви въпроси, съответно, например, как се прави бульон от кости. Има, да, сега ще минем към тях, да, но ако имате въпроси как се прави бульон от кости или прочее, просто дръснете по един ред, ние ще споделим рецепти, съответно много за едни хубави, прекрасни бульони, различни други челами, как може да включите тези храни в наистина ежедневието си или поне на седмична база. Да, само така в аванс нещо, върху което изключително много работя, защото знаете, че се работя по проблемите на нутригенетиката дълго време. И надявам се скоро и сайта ми да бъде вече готов и тези милпрепове, за които непрекъснато коментираме. Така че може да споделиме много, много опит с нашите участници. Супер, да. С удоволствие ще го направим, разбира се. И преди да преминем към въпросите и отговорите, бих искала да ви поканя да се запишете за нашите вебинари. Например, един от следващите вебинари, които ние планираме, е за нетрадиционни методи за красива кожа, където Драгостина Гранчарова, която е инструктор по фейс йога, ще ви разкаже изключително интересни неща, всъщност какво още можем да направим като грижа за кожата. Така че запишете се за нашите вебинари и вие ще получите покана, така че отново да се видим. А ако някой от вас иска да види другите ни вебинари с доктор Паскалева или за грижа за кожата, които сме правили, пишете ми на мейл, с удоволствие ще ви ги изпратя, защото нашата цел е да създаваме наистина и да ви даваме стойност, за да може тази информация да е използваема и да ви носи колкото се може по-голяма полза. Сега бих искала да премина към секцията с въпроси и отговори, понеже те се събраха, докторе. Само един момент. Да. Така, секундичка. Една дама пита всъщност дали е по-полезна вегетарианската диета, като този въпрос беше зададен преди да минем към бульоните. Но често ако говорим за здраве на кожата специално, доколко вегетарианската диета е по-добра от, да кажем, средиземноморска или друг профил диета? Това е въпрос на личен избор, дали човек ще се храни вегетариански, дали ще приема средиземноморската. Няма единно становище сред нас специалистите. Ще ви кажа защо. Аз лично не препоръчвам залитането в едната или в другата посока. Защото, както преди малко ви казах за колагена, той от животински произход, точно така, се усвоява много по-добре от организма. Но ако човек е направил своя избор и не желая да консумира месо, никакъв проблем не е. Тогава да увеличи обаче дозите на всички тези протеинови храни, а именно варивата, които са, и другите, чия, амарант, киноа, които са много, много богати на протеини, за да могат да си осигурят необходимото количество на организма. Така че личен избор е дали човек ще бъде в едната или в другата посока. Сега, ако той има някои здравословни проблеми и за него така наречената вегетарианска или растително базирана, защото това е друг тип
диета. Това не са хора, които са се отказали изцяло от месото, но те го консумират изключително рядко в годината. Това е друг също тип. Това е хранене, това е личен избор. Просто трябва да се дозират количествата. Извинявам се. Добре. Докторе, следващ въпрос, който е доста спорен, съответно, който дискутирахме всъщност на предния вебинар за здраве на кожата. И то е за това, че вие споменахте, че не трябва да се прекалява с слънцезащитата. Дамата споделя, че във всичко, което е изчела за здравето на кожата, се препоръчва дори и в облачни дни да използваме фактор, понеже UV-лъчета застаряват кожата и причиняват заболявания. Да, това беше спорна тема. Това много години се говори, но откакто COVID-пандемията ни връхлетя, тогава всъщност се откри, че витамин D е изключително отговорен за нашата имунна система и е един от витамините. И не случайно, знаете колко много се говорише да се приема и да се пие витамин D с оглед профилактика от COVID заболяванията. И тогава голяма част от дерматолозите започнаха и преразгледаха тези свои становища, защото се оказа кое е по-малкото зло. Дали ниската имунна защита на организма и ниските нива на витамин D или фотостареенето. Всъщност, така наречени UV-лъчите, те са, зависи под какъв ъгъл падат и за това споделих този часови диапазон, за да зависи по какъв ъгъл падат, за да нанесат съответно увреждането на кожата. И затова споделих този часови диапазон, в който от деца го знаеме, че в ярко слънце греенето не трябва човек да се излага на слънце. Сега, разбира се, че ако сме дори зимата в планината, аз също съветвам своите пациенти да използват фотозащита на лицето си, но нека да не е по тялото, за да може да приемаме все пак, стига да няма слънчева алергия. Нали? Ако имаме слънчева алергия, там няма спасение. Но нека все пак да може да приемаме витамин D. Да синтезираме, да успяваме да синтезираме, защото, за съжаление, това е един от витамините. Да, аз ви споделих някои риби, аз ви споделих някои храни, но трудно може да се набавят. Идеята каква е? Идеята с тези храни, ние да можем до следващото лято да намалиме това, т.е. да забавиме това падане нивата на витамин D, да не стане до драстично критичните дози. Благодаря ви, доктора, наистина. И предният ни гост-лектор също сподели същото, т.е. че по-добре е постепенно, плавно излагане на слънце и адекватна защита чрез адекватна козметика, съответно, но не и толкова злоупотреба с кремове за слънце. Или ако се използват кремове, много внимателно да се подбират като състав. Доста дерматолози го обсъждаме и то е елитни дори, ако ще дерматолози, които наистина стигнаха до тези заключения. Доктора, да ви попитам, има дама, която иска да знае дали всъщност това, което вие казахте за шоколада, едното парченце, това дали е еквивалентно на ежедневното пиене на какао и дъвчене на сурови какаови зърна? Т.е. да се избегне хомогенизирането. По принцип, какаото е изключително полезно, защото то е богато много и на магнезия. Той също е важен не толкова за кожата, за други органи и системи на нашето тяло, за сърдечно-съдовата ни система, за психоемоционалното ни, за мускулния ни тонус. Така че да, аз съветвам и това е един полезен хранителен продукт. Пиенето на какао, както и дъвченето на какаови зърна. Супер. И мощен антиоксидант. Много. Друга дама пита, ако хляба е пълнозърнест, а не от бяло брашно, оказва ли влияние на кожата? Тоест по-скоро сега това е една много голяма тема за хляба. Хляба, особено част от хляба, някои хлябови са богати на
протеини. И те са с високо съдържание на протеини. Въпросът е за пълнозърненост е как е смляно брашното. Така че от тук по-скоро за кожата няма такова голямо значение дали е пълнозърнец или не. Просто той трябва да бъде високо съдържание на глутен. Обикновено хлябовете за козунаци, за тези, които пухкави структури трябва да станат, те са по-високо съдържание на глутен. Говоря за хора, които нямат глутенова несъвместимост, нали? Защото там отиваме в съвсем друга тема. Що се отнася до смилаемостта на зърното, т.е. пепелното съдържание, пълнозърнето или не, това по-скоро има отношение върху стомашно-чревния тракт. Но за белия хляб, който е богатия на протеини, тъй като той е по-богат на протеин, на глутен всъщност, важното е какъв тип брашно използваме и другото, което е как е преработено и обработено това брашно. Защото често пъти, за да набухне повече хляба, се добавят куп други неща, за да стане пукав, които не са полезни за кожата. Освен това, брашната са богати пък и на витамин Б. Те имат и други структури, но по принцип аз не отричам приемането на хляб, напротив. Благодаря ви, докторе. Това е много свързано всъщност с следващия ни въпрос. Дамата пита, реално при наличие на пъпки или акне, кои храни да избягваме и добавяме, и тя всеки случай намеква, понеже тя пита дали може да кажете как и глутена влияе на кожата. Тоест ние знаем, че при някои хора глутена води до повече пъпки. Така е. Има, за съжаление, някои храни, които са така наречените хистаминостимулиращи храни, които до някъде са и отделно има и друга група храни, които са отговорни за тази външна изява, е именно образуването на пъпки. Обикновено ние знаеме шоколад, яйца, нали, забраняваме ги тези храни. Но често пъти, както ти спомена, глутена може да бъде отговорен, но както и аз казвам на моите пациенти, това единствено и само може да се докаже в ранна възраст, в по-ранна вече възраст, така наречените генетични тестове за глутеновата несъвместимост. И там няма нужда да си играеме да или не. Защото не винаги теста за хранителна несъвместимост може да ни даде отговор на този въпрос. Другото, което е изключително важно, за специално при акнето, ми прави впечатление, че и млякото и млечените храни също са отговорни. Дали проблема с казеина и усвояването или с лактозата. Тук също е така интересен момент, защото човек може да има пък лактозна непоносимост, което за съжаление пак генетично се доказва. Ако казеина е проблема, ензимна, може и с кръвен тест да се докаже. Така че специално за акнето храненето е изключително важно и аз там съветвам и препоръчвам, и то много добри резултати имам, да се направят тези кръвни тестове за несъвместимост към храните, защото тогава не работиме на типа проба грешка или унифицирани диети. Както вече разбрахме, няма унифицирана единна диета за всички, а има персонализирани диети. Тоест, към момента, кои храни човек може да усвоява и кои не. Миналата седмица имах една пациентка на 35 години беше, която като махна маската, наистина се видя едно ужасно акне, всички дерматолози, всички кремове, всички козметични продукти, беше изпробвала анитеста и беше ужасен. Кръвният за хранителна несъвместимост беше ужасен. При нея махнахме, между другото, и глутена и лактоза. Наложи се да махнем и глутена и лактозата и сме пуснали генетичния теза, да видим дали трайно трябва да ги махнем или само за определен период от време.
Защото ако е носител на генна модификация, тогава няма какво да правиме проба грешка и след 3 месеца, 5 месеца да ги включим отново. Там трябва да ги махнем за трайно във времето. Благодаря ви, докторе. Дали може малко повече да споделите за вашия опит с самите генетични изследвания, специално що се отнася за хранене за здраве на кожата? Понеже вие сте имала много наблюдения, т.е. ние поне с вас работихме върху резултатите на страшно много пациенти тази година. Да, и все повече ми прави впечатление, че пациентите ми, освен за диетика и хранене и наднормено тегло, все повече обръщат внимание и за състоянието и здравето си на кожата. Да, това е изключително важно, защото, както и преди малко ви споменах, по принцип епигенетиката е науката, която може и нутригенетиката ни помага, така че гени, които не са толкова добри за нас да съответно да ги потиснеме, а обратно други, които са прекрасни, да ги изявиме. По същата логика е абсолютно и за кожата. Там се изследват едни доста широки панели от гени, различни варианти има, които могат да ни дадат отговор както за фотостарението и колагеновата структура на кожата. Могат да ни дадат отговор за склонност към образуване на петна. Могат да ни дадат отговор за еластичност и тургор на кожата. Могат да ни дадат отговор именно на някои витамини и минерали, за които преди малко споменах, които имат изключително влияние и те ще ни отговорят. Да, тези дневни дози, които са принципно за всеки един човек, те за нас достатъчни ли са или трябва да наблегнем повече на едици каква храна или в определен период трябва да приемаме някои добавки. Те, например, ще ни дадат отговор, носители ли сме на гена за сладичко, да похапваме сладичко и за гликацията на кожата. Така че да можем, както и за защитата, бариерните функции на кожата, защото има ензими, които са изключително отговорни за тези бариерни функции на кожата. И ако ние достатъчно рано започнем чрез храненето да и повлияваме именно тези, защото всеки един ген съответно риска, който ще ни даде информация какви храни трябва да приемаме или обратно, какви храни трябва да избягваме или обратно, какви храни съответно да засилиме и да приемаме в повече. И когато това стане достатъчно рано, шанса и вероятността ние да забавиме този процес на стареене на кожата е много, много добър. Супер, благодаря ви, докторе. Аз искам само да спомена за един прекрасен вебинар, който направихме с вас по-рано тази година и той беше точно за непоносимости към редица храни, като глутен, лактоза, кофеин. И всъщност вие там в много голям детайл разказахте кога използвате различните инструменти в работата си. Тоест кога за даден човек, който идва при вас на консултация, използвате генетично изследване и кога използвате кръвен тест и как преценявате. Така че това е също много полезен вебинар, скъпи участници. Ако желаете, ще ви го изпратя. Реално тук една дама пита всъщност къде се правят тези кръвни тестове. Реално кръвните тестове, те са различни от генетичните тестове. Може да се обърнете към доктор Паскалева, на която аз ще ви изпратя контактите заедно с записа от този вебинар, за да може да си запишете, ако желаете консултация, да се чуете с нея и тя вече в зависимост от това, което вие целите, да може да ви помогне да постигнете вашите здравни цели. Тук предлагам да не засягаме отново дискусията каква е разликата между тестовете и кой кога се избира. Съответно. Така че, скъпи участници, аз ви предлагам, ако нямате повече въпроси, да завършим този вебинар. Много ви благодаря за участието и че бяхте с нас тази вечер. Доктор Паскалева, сърдечно ви благодаря, че отново бяхте с нас. И аз вярвам, че ви отново ще бъдете наш гост в близко бъдеще за друга актуална тема. Благодаря, Боби. Само ако може за една дума за края. Ние няколко пъти говорихме скъпи дами, но проблемите, които засегнахме, те не касаят само дамите.
те касаят доста и мъжете, а се оказа, че напоследък мъжете станаха дори по-суетни от жените. Така че всички тези проблеми, за които преди малко говорихме, съвсем сериозно и отговорно мога да го заявя, че те не се отнасят единствено и само за женския пол. Да, структурата на мъжката кожа е малко по-различна от дамската, що се отнася до колагеновите фибри, но що се отнася до храненето, що се отнася до приемането на различни нутриенти, витамини, минерали, фотозащитни трикове, те касаят в еднаква степен и жените, и мъжете. Се имаме кожа, да. Да, абсолютно. Нали, няма мъртвено от това. Понеже видях, че имаме участници и мъже и аз не искам да останат пренебрегнати или така дискриминирани в нашия вебинар. Да, друга много интересна тема е, когато ние говорим с господа и ги убеждаваме, че и те имат хормонален метаболизъм. Но... да, разбира се, абсолютно. Както и мъжете, разбира се, и те имат и целулит. И то доста често забелязвам. Напоследък един много сериозен проблем, който все повече сваля възрастовата си категория, за съжаление. Тоест, искам да кажа, че деца в ранна възраст вече имат тези проблеми. Да, т.е. не е супер изобщо това нещо, но благодаря ви много, че го споменавате, защото е много важно всъщност да се говори по тези теми. Реално, за да може хората да осъзнават, че не е нещо страшно, не е нещо ново, което се случва с тях. Всъщност има много други хора, които страдат от същото и има начин хората да си помогнат. Съответно, т.е. не е нетипично на мъж да се появи целулит. И е важно да се знае това. Така че сърдечно ви благодаря, докторе. Има много хора, които питат за други вебинари. Моля ви, пишете ми по мейл, съответно, за да мога да ви изпратя след това вебинарите, от които имате желание. Ние имаме цял YouTube канал, където ги качваме, съответно на сайта ги качваме допълнително с кратка транскрипция. Така че много ще се радвам да споделя тази информация с вас. И тук има много хора, които ни благодарят за полезната информация и искат още. Така че аз сърдечно ви благодаря, че ни помагате да реализираме тези вебинари и че участвате в тях. И много се радвам, че намирате полза. Така че докато вие сте тук, ние ще се постараем да ви даваме тази информация на колкото се може по-разбираем и по практичен начин, така че да е полезна за вас и използваема в ежедневието ви. Много ще се радвам да ви видя отново и сърдечно ви благодаря, че бяхте с нас до края. И на вас, докторе, благодаря ви и спокойна вечер и до скоро. Благодаря, Боби, благодаря на всички участници. Наистина една прекрасна вечер и наслаждавайте се на хубавото време. Дано да съм била полезна. За мен определено бяхте. Благодаря ви. Спокойна вечер и до скоро. Чао, чао.